Стана късно, да отложим за утре, ако искате. И... Дами и господа, за мен е чест да поканя на сцената госпожа Мира Матеева, собственик на агенция Big Fashion Group, която ще обяви Мис Варна 2011. Добър вечер от мен отново. Преди да пристъпим към дългоочаквания момент, искам да се обърна към всички тези 24 прекрасни момичета. Момичета, невероятни сте, страхотни сте. Благодаря ви за усилията, които положихте през изминалата седмица. Уникална хореография. Благодаря на Диди Янкова. Всичко, което видяхте тази вечер на тази сцена, бе нейно дело. Благодаря ви. И сега искам да дам думата на госпожа Колева, официален лицензиант, макситур на Мис Варна, която ще обяви носителката на титлата Мис Варна за 2011 година. Добър вечер отново. Имам честа да обявя и първо място в тази годишния конкурс Мис Варна. И това е номер 17, Яна Димитрова! Мис Варна 2011 получава специално изработена корона и диамантено бижу, осигурено от Алтънбаш. 8-дневна екзотична почивка за двама в Егейска Турция, осигурена от Географски свят. Бански костюми с марка Ребека. Едногодишна карта за Orange Fitness. Дизайнерски туалети от Бетейда и Холидей. Подаръци от Лумене, Рефан, Оливер Уебър, Мерилин Слимс, Сара Пен, салон за красота Лия Бел, Хелена Фейс и Маджестик. Годишен абонамент за безплатен грим при Кристина Славова и договор с агенция VIP Fashion Group.